Акупунктурата и мокситерапията целят да възстановят и хармонизират тялото според древнокитайската философия за Инь и Ян и техния баланс. По време на обучението ми по акупунктура в болница по традиционна китайска медицина в Тиенцзин, Китай, усвоих различни техники на обождане, мокситерапия, диагностика по пулса и езика. Получих безценни знания за иглотерапията или акупунктурата, за връзката между Инь и Ян и как това е в основата на нас и нашето здраве. Акупунктурата успешно помага при травми и заболявания на опорно-двигателния апарат, както и на такива от неврологичен происход. Премахва умората, намалява стреса и балансира организма. Прилага се при астма, алергии и кожни проблеми. Помага при проблеми с наднорменото тегло и метаболизма. Дава позитивни резултати в гинекологията и регулира хормоналния баланс. Акупунктурата може да бъде прилагана както при остри състояния, така и при хронични. Процедурата е сравнително кратка, а подходът към всеки пациент е индивидуален и съобразен с неговите нужди. Свържете се с мен за консултация и ще намерим решение за вашите оплаквания.